Здравейте, отново сме в PES Club Manager. Окей. Сега ще си оправим малко града. Така. Марк ще дигнем оверал. Сега ще видите. Шута де. Не е оверал. Сега отново се връщаме. Сега ще отворим един пакет да видим какво ще ни се падне. И Педро! Некакъв. Това май си истински Педро от Челси. Добре. Сега трябва да му дам контракт, мисля. За 4 години. Да видим маркета. Не, за сега няма нищо си взимаме. Отиваме. Не искам такива. Отиваме към следващия матч. Слагаме Педро. И започваме да видим как ще се представи днес нашия отбор. Днес ще играем. Не видях също кой ще играем. Сега ще ви разберем. Срещу Бург Перонов. Да видим как ще се представят нашите играчи. Само да видим колко часа. 12-16. Добре. Да видим как ще се представят нашите играчи. В момента ние сме черните. Каравелов към Божинов, който подал към Неймар. Какво ще направи Неймар? Взеха му я. Тонев сега. Чочев. Чочев към Неймар. Неймар към Божинов. Божинов с топката. Подава към Тонев. Тонев. Каравелов. Тръгне към... Не се получи. Не виждах даже кой, защото се смесваха имената. Чочев. Тонев. Божинов. Подай на Неймар, бе, малумник. Педро не е пипнал топката. Ето го Педро.
Паиси. Педро. Паиси. Неймар. С финт Неймар. Взеха му обаче. Чочев сега гони. Каравелов. Чочев. Неймар. Опита се към Педро, но не му се получи паса. Сега Божинов с топката. Какъв финт на Божинов? Божинов! Удар! Педро! Не, нямаше гол. Неймар! Удар на Неймар! До вратата минава тази топка отново. Виждате невероятен удар на Неймар с неговия ляв крак. Стоичков. Иванов. Каравелов. Тонев. Йовтев. Тонев отново. Йовтев. Към Стоичков. Педро. Йовтев. Неймар. Неймар се опита да подаде топката към Божинов, но не успя. Много хубав пас тук. Сега може да вкарат. Стоичков се опитва да отнеме топката, но не се справя. Ще има ли удар към вратата? Не! Не! Топката е отнета. В момента топката е в Неймар, който спринтира. Подава към Божинов. Божинов към Неймар. Неймар му я отнеха. Край на първото полувреме. Добре се справят играчите ни. Да видим стаца. Гол 0. Possession. Водим ги с 2. Шут ние имаме 3-0. On target ние имаме 1-0. Фаула 0-0. Корнери 0-0. Фрики 0-0. В пасове ги водим. Във всичко ги водим, освен в тейкъс, къде сме равни, в сейф ни водят, защото те нямат удари, така че отиваме напред. Изпълняваме. Ето го Неймар, Чочев, Тонев, Каравелов, Йовтев, Педро, Чочев, Паиси, Чочев, Йовтев. Подаване към Неймар по въздух, но не му се получи подаването. Сега Неймар. Неймар с фейк ръбана се опита да мине. Невероятни финтове правеше Неймар. Сега Педро към Неймар. Удар на Неймар! Греда! Отново топката не премина през головата линия. Каравел ще изпълнява тъч. Тонев. Тонев симулира. Сега ще дойда. Едно момче, фен на Ливърпул. Той ми се обади. На него пуснах оферта от 9 в Топскик. Ето го Божинов. Каравелов. Йовтев. Ще има ли гол за проплеерс днес? Йовтев свинтове подаване към Неймар удар. Няма гол. Имаше време Неймар да спре топката, да се обърне как му удобно и тогава да я бие. Педро се опитва да отнеме, не успява.
Пейси. Връща се. Стоичков. Чочев. Йовтев. Педро. Йовтев. Пейси. Педро. Пейси. Стоичков. Йовтев. Отдава към Неймар. Той към Божинов. Божинов! Нямаше удар. Отнеха топката на Божинов точно преди да насочи удар към вратата. Нямаше фал. Чочев. Педро. Отново Чочев. Йовтев разигра топката. Pro Players. Нашите играчи имам предвид. Божинов. Опитва се нещо да направи Божинов, което бе неуспешно. Този матч може би ще завърши равенство на 0-0. Сега те разиграват топката. И това си ще е край на матча. 0-0 на техния стадион Бехме, Конами Стадиум. Водим ги в пасове с 92 на 76, в позешен с 55 на 50 на 45. Имаме 5 удара, те нямат нито един. Имаме 2 точно, те нямат изобщо удари към вратата и равенство. На второ място сме с един уин и едно равенство. Така. Или вдигна оверал. Не взима заплата. Добре. Това ще е от този епизод. Само да ги махна тези. Това ще е от този епизод. Ще се видим другия път и чао.